Процедурата за избор на нов главен прокурор и мотивацията на партиите за конституционна реформа стана повод за коментари днес в парламента. Оттам включваме сега пряко Софи Цветкова. Здравей! Добър ден! С началото на пленарния ден тук в Народното събрание дойдоха и първите политически коментари. Прехвърчаха искри в зала, след като заседанието започна с декларация, която беше изчетена от Христо Иванов във връзка с издадения вече указ от президента Румен Радев за освобождаването на Иван Гешев от поста главен прокурор. Мустафа Карадая припомни на колегите си, че е важно, освен да се говори за конституционните реформи, да има и действия в тази насока. А Тошко Йорданов от Има такъв народ съзря близко приятелство, но Продължаваме промяната с депутата Делян Пеевски. Повече от изказванията нека да чуем сега. Хората, които изразяват съмнения, имат своето основание. Те имат своето основание от притесненията, че тази смяна няма да доведе до по-дълбоки промени, а просто ще бъде смяна на един изхабен, доказва своята непригодност елемент от фасадата с друг, който може би ще изглежда малко по-добре. Но това, което все пак трябва да кажем на тези съмняващи се гласове, е, че тази промяна нямаше да бъде възможна без ролята на общественото мнение и на гражданското общество в България. Нека да не забравяме, че Иван Гешев започна да прави своите разкрития, когато разбра, че политически той вече няма бъдеще. Една молба към вас и ви призовавам, когато тук от тази трибуна продължават да говорят колеги народни представители за промени в Конституцията и в съдебната система, да им напомните, че последните година и половина, две години само говорят, а ние от Движението за права и свободи година и половина ги чакаме, освен говорене, да влязат и на терена на действията. Представихме проект. Все още са в полето на говорене, господин Чончев. Все още са в полето на говорене. Така че, господин председател, обръщам се към вас. Призовавам ви да им напомняте, че освен празни приказки са нужни и действия. Назначаването на Гешев беше политическо решение, махането му беше политическо решение. Каквото си казаха, това правят. Създаваме си комисия, мотаме имунитетите, държиме си правителство, уволняваме с кръв, пробутваме си роднините, почнаха с Лореревица и не се получи. Ще продължат нататък със службите. Вие не виждате, че те правят всичко това, което беше възмутително. Вчера в кулуарите на парламента Кирил Петков заяви, че в рамките на 10 дни ще представи проект за промени в Конституцията. На разговори за конституционно мнозинство бяха поканени БСП, които категорично отказаха да участват в предварителни обсъждания, а покани са отправени и към Има такъв народ и Възраждане. Това, което знаем до момента, е, че тези промени ще включват или изцяло премахване на фигурата на главния прокурор, или драстично урязване на неговите правомощия. От изказванията в парламента, нека да чуем сега. От парламента няма как да казваме на Висшия съдебен съвет какво да върши. Има ясно разписани процедури. В 7-дневен срок трябва да се избере заместник, който да води прокуратурата до избирането на нов главен прокурор. И отделно от това, те трябва да започват процедура по избор на нов главен прокурор. Но избор на нов главен прокурор, принцип, продължава доста дълго време. Процедурата продължава минимум 2-3 месеца. Дали ще стигнем до конституционни промени, до момента, в който процедурата се развие така, че да може да, евентуално нови реформирани органи да изберат новия главен прокурор, предстои да видим. Всъщност това е и най-важното в момента, което трябва да кажем. Да видим дали тези обстоятелства в момента ще променят по някакъв начин мотивацията на другите политически формации за конституционна промяна. Прокуратурата не може да стои без управление, така че този Висш съдебен съвет би трябвало да определи някой временно да изпълнява тази функция. Така мисля. Разбира се, а ние тук трябва да предприемем действие, да изберем нов Висш съдебен съвет, за да може новия Висш съдебен съвет да избере новия главен прокурор, ако има такъв. Висшия съдебен съвет има срок от 7 дни да избере човек, временно изпълняващ функцията главен прокурор. Благодаря, Софи Цветкова, за заседанието на парламента днес.